Къде си, любов? Аз питам сега, какво е любов? Любов от душа, обичам ли я? Не питай сега. Море от любов мога да подаря, нали е жена и тя е душа. Кажи бе, любов, къде е тя? Хайде, виж ме бе, ето, нека ти купя морето. Казвам ти, че те обичам, а дали ме обичаш се питам. Една си любов на земята, за тебе си давам душата. Хайде, виж ме бе, ето, за тебе ме пита сърцето. Кажи ми сега, добре ли е тя, онази любов или е лъжа? Кажи бе, любов, къде е тя? Дали е сама, аз питам нощта, дали я боли, спокойно ли спи? Онази любов, онази жена. Хайде, виж ме бе, ето, нека ти купя морето. Казвам ти, че те обичам, а дали ме обичаш се питам. Една си любов на земята, за тебе си давам душата. Хайде, виж ме бе, ето, за тебе ме пита сърцето. Онази целувка, онази преградка, която аз искам. Не ме лъжи, кажи, че няма я. Сърцето ми не иска сълзите ти да вижда. Изгубен съм вече, а ти си най-красивата жена. Не е цигара да запаля, болката да изгаря, в пепел да се превърне. Как за нея да забравя? Не е цигара да запаля, болката да изгаря, в пепел да се превърне. Как за нея да забравя? Виж ме бе, ето, нека ти купя морето. Казвам ти, че те обичам, а дали ме обичаш се питам. Една си любов на земята, за тебе си давам душата. Хайде, виж ме бе, ето, за тебе ме пита сърцето.
Днешният ден е специален за всички нас. Георги Велинов и Сашка Стоянова са заявили писмено в община Пазарджик своето желание да сключат граждански брак. Документите са прегледани и уточнени и гражданският брак може да бъде сключен на законно основание. Съгласно изискванията на Семейния кодекс на Република България, е необходимо пред мен като длъжностно лице по гражданско състояние и пред вашите свидетели да потвърдите устно своето съгласие. Сашка Стоянова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Георги Велинов? Да. Благодаря, аплодисменти, моля. Георги Велинов, вземате ли за своя законна съпруга Сашка Стоянова? Да. Благодаря. И свидетелите Димитър Плачков и Стаменка Плачкова. Убедени ли сте, че младоженците се познават достатъчно и по собствена воля сключват този граждански брак? Да. Благодаря ви. Съгласно предоставените документи в община Пазарджик и в изпълнение на вашето желание е съставен акт за граждански брак. Моля да го подпишем. Сашка, заповядай. Заповядай. Благодаря. Георги, заповядайте. Ето тук сте видиш. Благодаря. Ставите, заповядайте. Ето тук. Благодаря. Димитър. Ето тук сте вие. Благодаря. От името на кмета на община Пазарджик обявявам гражданският брак между Георги Стоянов Велинов и Сашка Стоянова Стоянова за законно сключен. Честито! От този момент пред държавата и обществото вие сте семейство. Горчиво! Горчиво на моето семейство! Ами горчиво, то вече има едно тавика. Сашка остава. И както пръстените нямат край, така да няма край вашата любов. За да бъде връзката ви още по-здрава и по-силна, като символ за вярност и обвързаност, нека развени браншите тълки. Сашка, моля, вземете пръстена със своя съпруг и повтаряйте брачния обет след мен. Върнете сега двамата един към друг. С този пръстен аз, Сашка, вземам теб, Георги, за свой законен съпруг. Чувствайки със сърцето и душата си, че ти ще бъдеш мой верен приятел и спътник. Моля, поставете пръстен на вашия съпруг. Честито, Георги! Честито! И повтаряйте обета след мен. Обърнете се един към друг. С този пръстен аз, Георги, вземам теб, Сашка, за своя законна съпруга. И обещавам да те обичам, уважавам и подкрепям, богатство и бедност, в радост и болка, завинаги, докато смъртта ни раздели. Моля, поставете пръстена на вашата съпруга. Честито! И да бъде обич за обич. Застанете си пак един до друг. Тостове ще има много за напред, но днешният е най-важен. Дигнете чаши и отпийте го от капеливо вино за ваше здраве и за чудото, което ви е свързало, наречено любов. На здраве, заповядайте, чукнете се и отпийте.
вярата, надеждата и мъдростта. И на вас, госпожо Стоянова, ви връчвам документа за сключен граждански брак, с пожелание да съхраните както него, така и щастието и любовта в семейния дом. Заповядайте. И сега нека видим първата брачна целувка. Горчиво. Горчиво! Много са Свидетелите, скромни. може да поздравите младото семейство, поздравете се със своите кумове. Сега може да се поздравите с вашите гости. Да. Уредба имаме ли за кючеци или тук не се пускат такива неща? Само Менделсон свири. И аз това викам. Да. Само Само Менделсон имаме. Иначе съм доволна. Благодаря ти, Бог да те благослови. Айде. Да го спирам ли вече?